Представете си вашите деца в основно училище Христо Смирненски. Амбициозни, интелигентни, любопитни, креативни, динамични, в крак с най-новите технологии, морални, лидери, основно училище Христо Смирненски създава тяхното бъдеще. Преминало през проверката на времето и историята, основно училище Христо Смирненски, град Раковски, вече 140 години подпира всяките си стени високото небе на българския дух. Първите официални данни за въвеждането на светското образование в квартал Генерал Николаево датират от 1879 година, което се изгражда върху образователната система, приложена от свещениците по време на турското робство. Още в самото начало материалното благосъстояние на училището и подсигуряването му с учителски състав е възложено на настоятелството. Постепенно през годините училището се утвърждава като водеща институция в културния живот на града. Много са учителите преминали през него, посветили живота си на образованието и допринесли за развитието на училищното дело. Учителските колективи участват в театрални постановки съвместно с читалището. Изнесени са много утрай вечеринки, изграден е училищен хор. Помнят се впечатляващите шествия на ученическите редици, начало с фанфарния оркестър и запълващия читалищната сцена хор. Изпълняващи духовните завети на миналото, учителите са хората, които карат учениците ни да се чувстват горди с настоящето, напомнят им да се вглеждат в миналото, за да открият корените на своите успехи и нерешени задачи, да открият пътя към красивото бъдеще. Подобряването на материално-техническата база в училището ни е един непрекъснат процес с видими резултати от последните няколко години. Първият проект е за оборудване на компютърна зала в училището и е изработен и защитен от училищното настоятелство. Той е първият училищен проект за цялата община с получено външно финансиране. Чрез него на 15 септември 2001 година е открита първата компютърна зала в основно училище в общината. Проектът е със смесено финансиране, като по-голямата част е поета от фондация Католически служби за помощ. Вторият проект, спечелен, е за изграждането на спортна зала в бившия училищен стол. –
Най-голямото предизвикателство за нас за подобряване на материално-техническата база бе извършеният цялостен ремонт на сградата през 2006 година по проект «Красива България». Паното на част от фасадата на главния корпус е по проект на Венцислав Танев от град София. За избора на цветови решения за фасадата бе проведено проучване сред учениците в часовете по изобразително изкуство. Успешно съчетаваме новото с наследеното, следваме разумно и отговорно промените на времето, пазим стенописите по стените в коридорите, оставени от Димитър Тошев, които ни напомнят за близкото минало. Но едно е сигурно – винаги в центъра на вниманието на учителите е бил ученикът. Водени от позицията на съвремето, се стремим да изградим позитивна учебна среда, която от своя страна да доведе до позитивно отношение към институцията училище. Днес Основно училище Христо Смирненски е едно от най-модерните училища в цялата област, с добре оборудвани кабинети и отлично квалифицирани учители. Основно училище Христо Смирненски е много повече от училище. То е екип от ученици, родители, учители и служители, който залага на новаторството и пълноценното сътрудничество. Екип от педагози, който поставя ученика в центъра на всяка мисъл, дело и слово. Екип, който насърчава непосредствеността, искреността и свободата на изразяване на мисли, чувства и преживяване, за да бъде ученикът разбрана и зачитана страна в процеса на обучение. Екип, ориентиран към глобалните световни приоритети, към динамично променящия се свят и е в услуга на нуждите на личността на ученика и отговорното му поведение към обществения живот. Нашата мисия «Учим, знаем, можем и успяваме заедно» е свързана с развитие на ключовите компетентности на 21 век, необходими на учениците ни за бъдещето им развитие в постоянно променящия се свят, който ги очаква. Ние се стремим да осигурим равни шансове за развитие и среда, в която всяко дете, независимо от потенциала си, да реализира интересите си. В училището се обучават 504 ученици, разпределени в 21 паралелки, както следва. 14 паралелки в начален етап, 7 паралелки в прогимназиален етап и 2 паралелки в подготвителна група за 5 и 6 годишни деца. Осигурена е целодневна организация на учебния ден в първи и втори клас. В Основно училище Христо Смирненски е създадена учебна среда от европейско ниво, включваща технологични средства за обучение, като интерактивни класни стаи, таблети, лаборатории и други. Всеки клас разполага със собствен лаптоп и мултимедиен проектор, които използват в учебните часове. Учителите използват подходи, които поставят ученика в центъра на обучението. Усилията на колектива са насочени непрекъснато към създаването на позитивна и подкрепеща среда, чрез която настъпват значителни промени в отношението на учениците към ученето. Стимулира се тяхното любопитство, за да може то да бъде съхранено за по-дълго време и с премерено, добре дозирано количество задачи от страна на учителите да бъде постоянно провокирано и да създава у учениците чувство за успешност и добре свършена работа. Питка. Жителната питка тръгнала да
обиколим нивата си. Отивам само до нивата. Скоро ще се върна. Да станете питки като мен. Питката се върнала у дома, а глупавият вълк останал гладен. През последните години отчитаме напредък в направлението за индивидуална подкрепа на учениците и то най-вече от тези, които имат нужда, за да добият усещане за личен принос и добро участие и представяне в образователния процес. Наша мисия като учители е да дадем равен шанс за образование на всички, затова ние се опитваме да интегрираме учениците от ромски произход, като ги включваме в разнообразни дейности, които им помагат да изградят самосъзнание, че те са част от общността на училището и града. Използването на съвременните информационно-комуникационни технологии в обучението е важен елемент в стратегията на училището с цел да се постигне по-добро усвояване и унагледяване на учебния материал. Информационно-комуникационните технологии подпомагат ученето и активността на учениците, стимулират творческото мислене на учениците. Ето защо всички класни стаи са оборудвани с лаптоп, компютър, проектор. Налични са два кабинета с интерактивни дъски, които учителите могат да ползват. Училището има изградена безжична интернет-връзка, оборудвани са два терминални компютърни кабинета, които привличат учениците не само в задължителните учебни часове, но и в извънкласните дейности. Гордеем се с нашия клуб по роботика. Участвайки в него, по достъпен и много интересен начин за децата, научават програмиране, опознават съвременните технологии и се докосват до различни науки. Всяка година учениците ни вземат участие в Европейската седмица на кодирането и часът на кодирането. Те помагат за възпитаване на умение, в решаване на проблеми, логика и креативност. Когато започнат да изучават кодирането по-рано, учениците ще имат основа за успешна кариера в 21 век. През декември 2016 година училището ни беше припознато като Microsoft иновативно училище от компанията. Това отличие се дава на училища, започнали пътя на дигитална трансформация, в които се използват интерактивни инструменти на Microsoft. Училището въвежда инструменти за обучение в 21 век и трансформация на класната стая, което поставя ученика и неговите компетентности в центъра на взаимодействието учител-ученик. С новаторското използване на мобилни и информационни технологии, учителите трансформират учебната среда на своята класна стая и доставят по-персонализирано обучение на учениците, като това им позволява да направят повече и да постигнат повече. От учебната 2017-2018 година училището внедрява поетапно, устойчиво и пълноценно съвременна система за администрация, електронно общуване и обучение Office 365, най-новата и модерна облачна услуга на Microsoft, която предлага съвременно решение за организация, управление и повишаване на качеството на образователния процес. Тази иновация дава нов и модерен подход в получаването на знание, като същевременно подобрява комуникацията между учители и ученици по иновативен начин, осигурява позитивни преживявания, съобразени с традициите на демократичното ни образование, осъвременени от духа на технологичния прогрес на 21 век. С решение 391 от 17 юли 2017 година, училището ни е включено от Министерството на образованието и науката в списъка на иновативните училища в България за въвеждането на Office 365 в рамките на цялата организация.
От 2017 година Основно училище Христо Смирненски е вече част от Световния образователен форум – световна мрежа от училища за обмен на добри практики, иновации и подкрепа на националните приоритети в образованието. Основно училище Христо Смирненски продължава своята дигитализация с въвеждането на електронния дневник. С тази иновация родителите са информирани за оценките и отсъствията на своите деца до няколко секунди, след като информацията е в платформата. Чуждоезиковото обучение е друг много важен приоритет в стратегията на училището. Работата ни по международни европейски проекти изисква да подготвим ученици, които свободно да използват английски език за комуникация с техните връстници по целия свят. Нашата цел е да им създадем свят без граници, в който да могат да общуват и да се реализират с лекота. А целенасочената работа в обучението по чужд език в възраст, когато те още са малки, прави именно това. Помага им да израснат със съзнанието, че са част от едно глобално общество, съставено от много и различни култури. Hello, my name is Gabriela and I'm 12 years old. I'm a student at Христо Смирненски Primary School in the town of Раковски, Bulgaria. Още един наш успех е оборудването на модерен готварски кабинет, където, освен в часовете по технологии, учениците прекарват времето си и в извънкласните дейности. Два готварски клуба функционират в момента в училище, създавайки у децата не само умение за приготвяне на храната, но и навици за здравословно хранене и начин на живот. От 2016 година училището ни работи върху глобалните 17 цели за устойчиво развитие, определени от ООН, като взехме участие в най-големия урок на света – на УНИЦЕФ, а през 2017 година част от учениците ни бяха включени в глобалния проект на Коен Тимърс Climate Action Project под мотото «Нека да променим света, като го донесем в класните си стаи». Нашата цел беше да повишим знанията им за изменението на климата и най-вече да ги стимулираме в предприемане на различни действия за опазването му. Всяка година училището участва в Skypathon, когато хиляди ученици по целия свят напускат класната си стая и се свързват с други по целия свят чрез Skype, обединени от общи дейности. И имаме опит с обучение от гост-лектор от Аржентина, която направи виртуална разходка на нашите ученици из нейната страна, играта Mystery Skype заедно с училища от Египет и Унгария. Учениците ни вземат участие в експеримента на Ератостен и определят обиколката на Земята, заедно с други 800 училища от цял свят, в деня на пролетното равноденствие бяха част от това вълнуващо международно събитие. Те измериха дължината на сянката на еднометрова пръчка и чрез определени изчисления те намериха обиколката на Земята, получиха представа за фундаментален опит в науката, който популяризираха и сред съучениците си. Друга инициатива, в която училището се включва ежегодно, е Drawing Day. Идеята на международната инициатива е да се създадат 1 милион рисунки за един ден. Създадените творби могат да пътуват по градовете или виртуално чрез социалните мрежи в интернет. От 2007 година училището работи по проекти в онлайн платформата eTwinning – общност на училищата в Европа, където общуваме, сътрудничим си, развиваме общи проекти и сме част от най-вълнуващата учебна общност в Европа. Ежегодно участваме в инициативата на EVN – България – енергийна ефективност в училищата – обучение на учениците в начален етап от основната образователна степен за разумно и безопасно ползване на енергията. Целта е изграждане на самосъзнание сред подрастващите за разумно и безопасно използване на енергията и опазване на околната среда. Нашият проект за Екоград беше класиран на трето място в страната. Ежегодно се включваме в инициативата Ден за безопасно велосипедно придвижване –
Провеждат се съвместни дейности на градския детски полигон за безопасност на движението с стационарна сигнална уредба. Отличната материална база, прекрасният ни озеленен двор с неговите игрища и фитнес площадка превръщат училището ни в притегателно място за нашите ученици. Новоизградената площадка за фитнес, както и двете спортни площадки, са предпоставка за пълноценен учебен процес в часовете по физическо възпитание и спорт, както и за извънкласни занимания, свързани с спорт на открито. Всяка година учениците ни показват добро представяне на областните първенства по футбол и волейбол. Почита към Бога и към църквата се предават от поколение на поколение. Още от малки децата се поучават, че пътят към духовното усъвършенстване, към нравствените ценности, минава през знанието и вярата в Бога. Традиция в семействата да се ходи на църква, да се слушат проповеди. Тази нужда от докосване към свещени и чисти истини особено се чувства, когато децата пораснат и тръгнат на училище. В Раковски през 1992 година са направени първите стъпки от монахините францисканки, мисионерки на Пресветото сърце Исусово, чиято мисия е работа с деца и младежи. За да отговори на търсенията на учениците, в основно училище Христо Смирненски се изучава религия като свободно избираем предмет. Сестрите и свещениците продължават неуморно да работят с децата в извънучебно време на територията на манастира. Децата се посвещават в тайните на катехизиса, кратко изложение на християнското учение. Да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес, на същия ни хляб, и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави ни от злото. Амин. Така години наред се провеждат съвместните коледни концерти. Всички светски празници на училището станаха традиция да бъдат предхождани от празнична литургия в църквата, чиято тема е свързана с съответния празник. Традиция е и съботното училище в манастира с децата. Там те са обучавани по катехизис и подготвени за светите таинства. Първо причастие за децата от 1-2 клас и миропомазание за децата от 6 клас. Останалите деца посещават съботното училище, но са ангажирани с други полезни дейности – тихи игри, подготовка за тържества, песни, обсъждане и тълкуване на предстоящите неделни литургични четива, както и изказване на молитви. Вече няколко години стана традиция провеждането на лятно училище в двора на църквата, с което се ангажира свободното време на учениците през лятната ваканция. Към църквата има организирана скаутска група, в която участват много от нашите ученици. Какво е да си скаут? Това е пътешествието, скитането, играта, трудностите, откриването, най-вече на самия себе си. Различни инициативи обединяват скаутите в техните ценности на християнска съпричастност и социална гражданска отговорност чрез доброволчески труд за тези, които имат нужда от протегната ръка. В обучението и възпитанието на нашите ученици ни помага друга, отговорна за бъдещето на децата институция – полицията. Служители на реда вземат участие в часа на класа по теми, свързани с превенция на насилието, справяне с гнева и агресията, мирно решаване на конфликти. Всяка година се провеждат открити уроци от полицейския инспектор по теми, актуални за учениците.
Здравейте, дечица, много ми е приятно. Тези хора какви са според вас отзад? Точно така. Значи днеска ще имате част на полицая и ще ви запознаем с хората, които ни пазят. Трябва да запомним какво за полицията, че те са в услуга на всички нас и не трябва да се страхуваме от тях. Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий е широко отворило врати за всяка училищна изява и инициатива. Талантливите ни възпитаници пресъздават българските традиции на читалищната сцена. През 2008 година Основно училище Христо Смирненски се качи гордо на европейската сцена на образованието с участието си в проекта Let me see your country through your eyes. Нека видя страната ти през твоите очи по програма Коменски. Заедно с партньорски училища от Европа, учителите ни за пръв път имаха възможност да опознаят образователните системи на тези държави. Те присъстваха на уроци, запознаха се с начина на организация на учебния процес и интегрираха най-доброто в нашето училище. През 2012-2014 година училището стартира и втория си проект по програма Коменски – Be Smart, Save Money. Бъди умен, спести пари, заедно с училища от Германия, Италия, Португалия, Словения и Унгария. Темата беше интересна за нашите ученици. Бяха организирани екоакции, бяха създадени спестовни касички на класовете, а началото на традиционния коледен благотворителен пазар беше поставено в рамките на този проект. Учителите ни разработиха и приложиха уроци, свързани с финансовата грамотност на учениците, а учениците повишиха уменията си за управление на собствените си пари и откриха начини за спестяването им и разумното им потребление. За пръв път група ученици бяха на образователна мобилност в Италия, град Варезе и Рим. По време на мобилността те имаха възможност да присъстват в учебни занятия, да научат традиционни игри на страната, да повишат своето самочувствие като европейски граждани. През 2014 година програма Коменски се промени на програма Еразъм Плюс, но това не спря нашите успехи в международните проекти. В сектор Сътрудничество за иновации и обмен на добри практики реализирахме проекта Net is the Key, чиято цел беше да повиши знанията на учениците за безопасното и отговорно използване на интернет. Стана традиция в училището да се отбелязва Денят за безопасен интернет с различна тема всяка година. 12 ученици посетиха град Сасари, Сардиния, като престоят им беше изпълнен с различни игрови дейности и културни обиколки. От 2015 година участваме като партньори в изключително амбициозен проект на тема E-Learning Interactive Open School. Изградена е платформа с уроци в помощ на учениците, като нашите учители активно участват в нейното разработване и добавяне на интерактивно съдържание. Координатор на проекта е университетът в град Патра, Гърция. Бяха осъществени ученически мобилности в Латвия, Италия и Полша. През 2017 година училището стартира два проекта по направление Сътрудничество за иновации и обмен на добри практики Children as Philosophers, чрез който внедряваме преподаване чрез използване на философския подход и Fill the Four Seasons Beyond the Walls, основан на учене извън класната стая. От 2008 година до сега училището има реализирани 4 проекта по международната програма Коменски и 7 проекта по програма Еразъм Плюс на обща стойност 175 000 евро, получено финансиране от Европейския съюз. Чрез включването на учениците в международните проекти ние поставяме първата тухличка в изграждането им като конкурентоспособни личности в съвременния свят. Основно училище Христо Смирненски крачи гордо по пътя към европейското, към модерното образование. Прави го с ясно поставени цели – да предостави качествено образование на ученици, мотивирани да бъдат граждани на Европа не по местоживеене, а по ценностите на Европейския съюз.